Здравейте! Аз съм Тото и вие гледате при Тото в канала на Тото. Днес на гости ми е едно момче от Кнежа, което сам ще кажа, че не е от Кнежа. Едно момче, което е свирил в Плевен, който ще ви кажа, че не е свирил в Плевен. Едно момче, което е направил света хитове, даже самия той мисля, че не мога да кажа точно колко са. Обаче е една огромна част от развитието на българската поп-музика, непувка и новка. Днешно време и е създател на, може би, така, как да кажа, последните години е създател на ни от най-запомнящите хитове, които вие знаете, но не знаете, че са техни. Овка и ти казах. Едно момче, което мога да свири на 45 000 инструмента, и, но въпреки това той е музикален продуцент на нашия концерт в Арена Армеец, човека, който събира бандата, която свири зад нас, човека, който прави някои от нашите инструментали, не овка и не съдържа главата. Това е той и при мене е Светлин Къслев, хитмейкър на века. Айде! Светлин! Всичко наред. То. Не. Аз мислях, че вика то. Пробва ти кава на здраве. По принцип пиеме бира в това предаване. Днеска прегрешихме с другите. Да, обаче ние с тебе, така понеже още по-лично си го направим. Не, защото си е вечер и си е. Да, нужно е, да късно, си седнеш. Да ти кажа едно на здраве, ти благодаря за това, че си ушъл. Аз ти благодаря, че ме покани. Знам, че си ушъл, за да вчера ме подкрепиш. Вчера ми се обади. Да, да ме подкрепиш, това ми е важно. Да, благодарен съм ти. Ами аз кръкнах вече, чакай сега. Да не повтарам, да не потретвам, да не. Ние стане се едно, сме си тук, сме се седнали. Светли, кажи сега, понеже аз как ще си си между това много удобно, човек. Тук. Нали? Еми, приятно е, така е. Много хубаво. Казах, че си от Кнежа, но ти откъде си всъщност? Аз съм родом от Плевен. Родом си от Плевен? Да. Аз си израснал? Съм израснал първо в Червен бряг. А, стига. Червен бряг. Е, не е бряг. Аз съм Бяла Слатина. Така. И това са съседни. Бела Слатина. Всички знаем, че това е Бела Слатина. А това е Червен бряг. Така. Да. И Кнежа. Там до седми клас. В Червен бряг. Да, в Червен бряг, в комплекса. А, всичките бяхме много така сплотени, играхме игри и по едно време мен взе да ма повличат там музикалните работи. Обаче много рисувах у нас. Рисувах картини, всеки такива неща, пейзажи. Ти много рисуваш ли? Да, бе. Аре! Да, бе. Брат, познавам те толкова години, това не се толкова, и сега ще чуеш такива работи, че... Я? Откъде и какво? Чакай, как си? Добре, така, де, има ли някой в твоето семейство, който мога да рисува? Не, всеки отваряше вратата. Какво рисуваш? Пак ли тия дървета, бе? Аз си рисувам горички, такова, пейзажи, отвел съм, слушам си музичка, нещо. Абе, най-интересното, аз слушам музика, нали, живеехме в Плевен там на квартира. И всъщност аз съм си направил, нали, паното с всичките му там принадлежности, четки, бои, ма купувам си по 100 лева бои. Баща ми вика, мирни малко с тия бои. Да. Залегай, вика, на това, на нотите, на свирня. И тия бои. Да. И аз съм си пощил леко музичка и по едно време, какво ме прищрака в 1 часа на обед, и сега съм си ни големи колони, баща ми е взел. А ти свириш по това време? По това време, не. Не, аз свира тогава. Вече съм в музикалното училище. Ама те влече повече рисуш. Просто исках да ти разкажа тази история. Добре, разкажи ми. Така. И съм с колоните, нали? Пуснал съм си леко музичка, рисувам си и по-на време в 1 часа какво ме изби, моите. Пуснах, имах един пулт голем, пуснах насилно микрофона и в 1 часа съм отворил прозорците навсекъде да се чуе. Къде ние бяхме на първия етаж и точно пред мен една голема площадка с много блокове такова отстрани. Да. И минава Тора отдолу и аз ми го по микрофона. Бей го тук, бе! Масилно! И тия се стреска! Давай, човек, беше страшна идиощина, разбираш. Искаш да кажеш, това ти е бил първият концерт. Това е първият концерт. Бей го тук, бе! Купрещна! Масилно ти кам 2x300 колони, едни етки околко масата колони, съм усилил, до дупка съм ги усилил. И това след като си рисувал. Така. Имах много картини. Аз рисувах много в Червен, нали, в Червен бряг, брек. В Плевен, и в Червен бряг много брегове, човек, много чудове. А, какво става? Какво става с... това, мога да... Добре, какво става? Какво става с този Червен бряг, брат? Защо от едно място, което са колко са? 30-40 хиляди? Няма и толкова. Да, как така от такова място излезнаха хора като тебе? Любо Неков вечерен брек. Ники Кънчев вечерен брек. Ники Кънчев, да. Там малко ли е? Трима от, ли е? От 20 хиляди, трима и то епични, брат. В смисъл, не става въпрос за... Некой играе тук. Абе, хубав район, бе.
Хубав, района ни е хубав, разбери. Ти познаваш ли? На района ни е хубав, бе. Там растат хубави домати, хубави краставици, хубави хора. Верно. Кой искаш? Ти познаваш ли някой от тях в Червен Брег? Никой не познавах, не. Тя разликата е голяма. Голяма и аз седми клас излязах от там. Реално аз до седми клас бех във второ основно. И оттам моята учителка по музика се среща с майка ми тайно, естествено. И да. Тя вика, вижте какво, Поля, вие трябва да запишете вашия син в музикалното в Плевен. И майка ми, мека в музикалното, и това го виж, рисува по цял ден. Не спира се, не мога го прибера навънка, с дечурлията, такова рита, топки постоянно. Да. И аз играех футбол. Да, и аз играех футбол, знаеш. Тя вика ми, добре, дай да пробваме. И отиваме вече в музикалното училище, там в Плевен. Една госпожа... Какъв инструмент? Не, има никакъв инструмент. Какъв инструмент? Аз стоям гол. Попотник. Да, беше Жега, август месец. И вътре в една стая с едно пиано, една госпожа. И там свирват нещо и аз трябва да го повторя. Аз го повторям едно към едно, нали, с мелония, с пеене. И тя вика, вашия син е много талантлив. И майка ми гледа, ми, супер талантлив е. Оставаме. Да, идеално. И така ме приеха всъщност. Така ме приеха с на-на-на-на-на-на-на. И после беше заместник директора, беше нали, нали, на някакво прослушване. И той ми вика, виж сега, избери си такова. Тук от то ли съм ти нарисувал няколко инструмента, избери си един инструмент, да почнем с инструмент, защото то беше, аз не можех пиано да почна да свира директно пианист да ставам. Така ли? Да, а трябваше някакъв инструмент и аз затворих, мама вика, затвори си очите и посочи каквото се падне. И аз посочих кларинета. Браво. И посочих кларинета. Да, тогава баща ми купи един кларинет за 300 лева. Мам. И аз започнах от там. Два тона и ме приеха в музикалното училище и оттам в 10-ти клас печелих всички конкурси, дед какво има. А това също музикално училище, дед са завършили Слави, Годжи, Евгений Димитров, и брой хористи един... и всички, националното радио в момента половината са от Плевенската. Не, не ти говоря в чужбина колко има. По Нью-Йоркска филхармония, човек, приятели, това по огромно, Берлинска филхармония. Огромно чудо ще излезне тази Пловдивска, та Плевенска, Плевенската академия, брат. Просто не е нормално колко много хора са били там и са реализирали. Успеваемостта е сигурно три пъти повече от тази на Софийските. Това е много странно. Може би от всяко едно друго училище. Не казвам, че другите училища са по-слаби, просто там имахме някакви много, много зверски учители, човек. Това... Ама мислиш ли, че това нещо за се... Значи, виж са, е да го изучиш е едно, да се реализираш е коренно различно. Е коренно различно. Мислиш ли, че хората, които са в провинцията, са имали просто повече хъс, след като са го учили, да го реализират това, дето са учили, а тия тук, в София, защото сега сме в София с тебе, а тия тук, някак си по... да им писва се едно от тази работа и след това не се занимават с това. Или ако се занимават, занимават на някакво, бих го нарекал, underground ниво. Искам да ти кажа, че аз като дедох в София... А уния хора имат нужда от реализация, брат. Има, те това са нахъсани, идват големия град, искат да вземат всичко за максимално бързо време. Аз като дойдох в София, нисъм спал, да. Нисъм ял. Да, брат. Само това съм правил. Среща с Тония, среща с тия, една групичка, там са свири, там са ходи по клубове, там свири, еди кой си тогава. Като дойдох в София, свириха група Т. Нали? Мистер Лайт тогава. Така. Да. В бекстейдж имаше едно заведение. Е, тук е долу на кръговото. Мали. Бекстейдж, там запознах с брата и магистерия. Е, така. Да, е, там беше така. Чудо. Е, бати заведението, да. Бати атмосферата, въобще бяха супер културни хора. Така е. Беше много такова изчанчено и аз гледах като бебе лампа. Никога не съм виждал такова нещо. Къде в Плевен ще видиш? То беше джаз рок клуб това. Имаше различни вечери. Е, да, това да, беше уникално заведение. Беше. И там, между другото, там можеш да срещнеш всички известни. Всичко известни. Това беше първото заведение, място такова, където ако искаш да запознаеш с някой от тъй наречения тогава елит шоу бизнес, трябваше да идиш в бекстейджа. Кое ти беше първото нещо, което хората чуха и приеха за хит и ти си каза, майка му стара, направих хит. Абе. Или участвах в правенето на хит? Участвах в правенето. Много често се случваше аз да го правя. Да. И хората да участват в правенето. Да. И аз да съм такъв. Направо съм го, ама добре, давай следващия. Mm-hmm. Смисъл, и те след мен е такива да видят как съм го направил и тръгват. Да видят как ще направя следващото, да видят как ще направя. Е, добре, ама не си ли имал, примерно, не е такова. Първо, първия, ами
много сериозен хит, примерно беше с Дипзон, с Румънец Янчев, с Килата, с Скандал, с кой ти е бил първият такъв хит, брат? Да, всички да го слушат това и ти да, и ти да си такъв. Това беше мое, обаче никой друг не знаеше, че е мое. Е, фактката... Защото нито се пишеше там отдолу, да, в YouTube музики, аранжименти, текстове, глупости, никой не пише такива работи. Всичко и до днес има разни хора, които не пишат. Е, има, да. Има. Да. И аз не знам защо и, ги пишат. И после се сърдат, като им кажеш, че... Точно така. И после се обадиш, ало, бе, ти що? Е, как що? Добре, де, кое е било първото? Спомниш си? Ами... Ти си бурята в сърце... Та твой ли е? Мали! А други на устата или на София провил ли си? Други. Всички! Имаше устата, имаше никога една песен. Всички дрехи вече ми пречат. Не ми се връща в къщи, ще търся нови варианти. Да, аз го направих това. Аре! Ама гледай се, знаеш какво беше преди, бе? Много дърт, да. Виж какво ми, къде и ти си много дърт. Това е тогава. Аз също съм се обръснал, виж къде съм се направил прическа, съм 23. Ама това е от периода, в който си бил в Select Music Media. Ама ти знаеш какво стана с мене всъщност? Аз бех при Къци от Царов. Как прикъси? Еми да, аз свирих там пиано в шоуто. Рис печели, рис губи. Да, та-та-та-та-та. Три карти на късмета. Да, бе, аз бех отзад. Да, бе, чак тогава сметни. Да, бе, ти ме грамнава, че. Ме грамнал съм та. Аз ти казах, че от тук нататък става страшно. Това предаване ще е най-дългото. Най-дългото предаване при толкова. Винаги съм се чудил, като каже Къци, нали, три карти на късмета, коя карта избирате и човека кае средна и той рече, коя средна, ваша средна или моя средна. Преди се чудил, какво иска да кае с това. После разбрах, че е било някакъв майтап, ама... Голема история, човек. То там дойде работата, че аз в Нов български се запознах с професорите, големите музиканти и всичките ме дърпа да свира с тех. Да. Не знам защо. Ти си учи в Нов български. Аз Нов български, да. А не си ли бил в... Кандидатствах в академията. Професор Илия Илиев ми беше година и половина учител. Поклари. А сега работите заедно? Сега работиме заедно вече. Виж какво нещо. Това е яко. И ходих при него на уроци, свирих едни от най-трудните песни за коренет, някога свирени въобще, измислени, такива атонални неща, преминаване през 3-4 октави, глупости, страшни. Страшни, между другото. Ама... Уискито, дай ми уискито. Средното, да. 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 И кандидатство... Знаеш кой е кто? Наше средно или ваше средно? Благодаря, Долиш. Чекай само една секунда. Аз забравих какво ми каза, че се отплеснах от това. Ти пи, кръпи. Кое ми е първото, нали ти казах? Ти си буря, да сър... Ей, това го слушах направо, едно тук. И до ден днешен, човек, ти остани другото. Колко години? Това е велика предпесен. Това са 15 години, сигурно. 15 години. И как? Добре, как си попаднал в Риспечели Ризгови? Ще ти кажа, започнах да свира с тия големите музиканти. Да. И тези големите музиканти по едно време. Тук има едно предаване, Рис печели, Рис губи. Абе, търсим си човек, ма такива си говорят зад мене. И аз нищо не казвам. И след една минута оня се обръща. Мего е, това е човека, бе. Дай да го вземем да пробваме. Отивам при Къци на прослушване. Да. Аз съм взел кларинети. Това, биана. Всичко съм направил с големата артилерия. Бузуки, да, тая каквото има. Да. И съм взел и той вика, ти свириш на кларинет и на пиано и това и ти свириш на всичко, бе, да. Викам ми, давай, бе, ще свириме, ще пееме, ще правиме каквото искаш. Човек оркестър. Той вика, супер, сега ще направим нови кашове. Ей, за мен е почнава да се мислят нови кашове, тия старите музиканти, то за какво го довлекохме тук, сега ни прави нови кашове, нови, да, нови репетиции, нови такова. 7 месеца изкарах, докато не фалира това предаване и не го изгоних. А то фалирало предаването? Да, обаче аз па преди това, да, бех на Евровизия. Бех вокали на Я Роянов. Кога Слави Трифонов излезна с Софи Маринова. Спечелиха кафе, да, тогава. Тогава спечелих това. Първата Евровизия, най-яката Евровизия. Най-яката, да. Ти си участвал на нея? Аз съм участвал в нея вече. Я Роянов, да. И правих бек вокали негови. И там бекстейдж запознах с устата, защото и устата беше. Да. В бекстейдж. Да. Той някаква песен там. Вложи се в 9-4 за студентски град, защото живееш тогава в студентски град. Да. И всъщност един ден аз се качвам в 9-4, се прибирам, че и аз живеех в студентски град
И седнам до него. До остатък? Ми да. В градския транспорт. И викам, е, здрасти. Гледайте какво ме. И той е, здрасти. Да. Но той не може да сети откъде е. Да. Аз му разказвам и той вика, е, супер, аз слизам тук, само ми кажи с какво занимаваш, че аз не знам. Викам, композирам музика. Так. Ме, аз едно парче не съм направил при живота си. И той вика, ми напиши ми парче, но другата сутрин в 11 часа му звъннах и бе си измислил Yes! Да, бе, да. Това верно. Да. В 9-4 се запознах. Да. И така стана. Обадих му се. След някакво време вече той ма закара на среща с Румен Циенчев. Те тогава направиха Select Music Media. Да. Още не беше сформирана. Играта, устата. Да. Те... Да. И после станахме много. Значи така се запознава с устата. И след това си... Какво стана след това? Като направи този хит, той каза ли, това парче ми го направи Светлин Къслев. И да се изсипат при тебе всички. Това беше парчето, което всъщност отвори работата ми при Румен Ценянчев. Реално, тогава започнах да взимам заплата. До тогава аз правих по 8, по 10 бита на ден. Ама на дне така ги фърлях и Румен се идваше. Чай да видим сега, кой си направи. И почва едно по едно. Тук трябва така да се направи. Тук аз познавам музиката от направо от дълбините на канала, разбира се. Той Адриан ще ти казва. Да. Няма нищо, жив и здрав нищо, да не е. Да, разбира се. Приятели с него. И така с него, много години изкарах с него, специално с Румънеца в студиото. Той ми показа програмата, как се работи с нея, какво се прави, що се прави. И аз като в небрано, абе все едно има хъс, точно това, което говорихме преди малко, хъса да се научиш да направиш нещо, че да звучи добре. И после излезе Аспарух в шатрата. И това вече беше променило играта. И ще потвърдим една история. С Румен Ценянчев под този повод за шатрата, за песента Шатрата. Да. После след като вие напуснахте с Planet Magic Life така. И Насо напусна, и тогава Румен Ценянчев... 4 години. Да, и Румен Ценянчев тенаха да търсят нови изпълнители тогава и ни взеха нас, скандал, мен и Лъчо, ние подписахме с Select Music Media тогава. Румънец, или Жоро, или Адриан ми разказа историята, че всъщност тази песен, Шатрата, им е изпратена на имейл, брат. Едно момиче е написала текста на Шатрата, им го изпраща по имейл. И им казва, ползвайте го, ако искате за песен. Така. И той е супер смешен, копале, целият текст. Е, да, супер смешен. И те решават, защото той ми го разказва, вика, и аз вика, решавам, вика, слезна в студиото и казвам, но Светлин, давай свири. Вика, и Светлин, свири та Шатрата, вика песента, па ние лепнахме текста, вика, от точно така беше. Това момиче. Шатрата има изпратена по имейл. Е, гати чуд, това е една от най-добрите им песни. Да. Те имат много добри песни. Имат. Аз особено бях... по това време бяха хит тотален. Аз бях музикален продуцент на 10 години Румен Ценчев в зала 1 на НДК. И сега ще си на 10 години скандал. Скандал в Арена Армец. 24 октомври, билетите излизат на 6 април. Да, аз съм на пианото, саксофона, на кларинета и на осветлението също. Да. Пушкам, и добре, ама ти си бил музикален продуцент на този концерт. На този концерт. Това ли беше концерта, в който скочиха от терасата се ни въжете, облечени като Тарзан? Точно така. Велик концерт, между другото. Между другото, зала едно беше претъпкана с народ. Да, брат, това тогава беше най-голямата зала. Аз бех се обградил с всеки синтезатор и всичко. И през цялото време е така. Бех, ме трепера, бе, човек. Аз бях малък тогава. Аз въобще не знаех за зала едно пред мене. На колко години си бил? Приблизително. Сега няма 19-20 години. Да, затова като ти казвам тан-тан, значи е тан-тан, не е там-тум. Да, верно. Това е. Аре, бе. Да, бе, да, бе. Толкова време мина. Има ли едно основно нещо, което трябва да се спазва, за да се постигне някакъв минимален успех? Еми, със сигурност трябва да се съобразяваш с себе си, на първо място. А с медии, с фенове, с... Еми, знаеш колко ми е било трудно винаги да съобразявам с медиите. Аз не мога да разбера медиите какво искат. Искат добро парче, искат добър текст, искат добър клип. Да, ама ако не е добър клип, па е добро парчето, па те ще кажат, ама то парчето не става, май ще го завъртим заради един клип. И те, нещата са малко такива комплексни. Като ги събереш едно след друго, и не се знае какво ще стане, дали този програмен директор, който е там назначен, ще ти въртне парчето. Ама пък, ако не си се съобразил със себе си, да ти е кеф, да си дадеш абсолютно всичко, къде какво имаш в това парче, няма как да се получи. Добре, това е първото нещо. А хората, с които работиш, прави ти впечатление дали се съобразяват с феновете си, като правят музика? Съобразяват се.
Но има изпълнители като вас, според мен, които съобразяват се, но по друг начин, според мен. Значи аз точно това ще кажа за нас набързо и да го приключим. Според мен рецепта за успех няма. Но има сигурна рецепта за провал, брат. И за мен сигурната рецепта за провал е в момента, в който почнеш да огаждаш на някой друг, точно, освен на себе си. Тая тема я махаме, друго искам да... Край, махаме я тая тема, да знаете. Друго искам да те питам. Абе, брат, ние с тебе, всеки път като се видиме заедно и като седнем и си говориме, ние не мога почнем да работим, що си говорим се за нашия край. Се със смеем, се разказваме истории. Викам всеки път, ебе, дай да седнем да работим. Няма такова нещо. Да. Това засегна темата за твоите родители, нали, че аз те питах дали има някой с такова умение да рисува, такова. А има ли някой от тях, който може да свири и да пее? Да, баща ми е бил китарджия. Yes! И добре, ритъм китара. Дан, микрофончето отпреде и на кръщенета, на сватби, на сборове, такова. Работил го. Сгодявата с майка ми. Е, как така? И парите... Не познавате се преди това? Е, слушай, парите от годежа и да? Той си купува китара. Да, вече. А майка ти? Е, мама вика ми за... Айде, няма нищо. В нашия край там, нали, където сме и двамата, към винаги най-свещите хора са естествено пияниците в този край. Те са епични, брат. И винаги, когато си разказваме истории, са от някакви пиянски случки на някакви други хора, нали? Така е, да. И винаги са неща от сорта на това направят, това не направят. Това и всички са смели и припаднали, ние си го разказваме. И по принцип в нашия край пиянските случки естествено се случват от кръчмата. Няма къде се случат. И отвънка пред кръчмата. И така се събират най-приятните истории. Обаче, за да си постоянно в действието, е най-добре да имаш кръчма. Вашите имат кръчма от такова место. Да, бе, човек. Той, Светлин оттам, знае милиарди истории. Мога да се разкажи на... Само ми разкажи на история. Оня е кападнал олиото. Даже маста, да го разкажа. Идвам един ден аз в студиото. Чакай, бе, чакай, идваш един ден. Няма да я разкажа. А, добре, кажи какво. Идвам аз един ден от студиото и почваме си разказваме. У нашия край имам един Васо Ценкин. Той е пичен, я му разказвам за Васо Ценкин. И той вика, майки ми има кръчма, вика, у нашото село, тя оставерци. Вика, чекай, вика, ти разказвам истории, като почна. Ей, като ми разказа тази история, я трябва да записвам, не мога запиша един час и половина, брат. Смех. Никъв... Кажи, оня къса, какво е направил? Къде е тръгнал? Сега майка ми и се обаждат, ало, така, правиме банкет до вечера, ще ни трябва 42 пържоли, 32 картета, 28 салати, 50 порции картофи. Майка ми, аз съм сама, бе. Да. Чакайте малко, банкет, ма какво това. И тя пържи в един фритюрник. И толкова много олио се извърга, че не може би и тя го събира там до нея си в една такава... Тулумба от Сирия, да, казваме да, ние. Тулумба от Сирия. Тулумба. И като се напълни тулумбата, и той е тежко, тя не мога да и да го изсвърли до нека, и ми го изсвърля, остава го там, до туалетната отвънка, да, до патеката до туалетната. И така, а, вършна туалетна? До вършна. А, вършна туалетна. До вътрешна нема. Да. Какво се каже? Да. И вечерта идват тия пияниците, напиват се, още на 20-та минута започват хора, начиници, музика, рано добра. Да, ти още не са влезнали от входа, но почват. И майка ми излиза в една цигара и по едно време го гледа ония, ама той... Аха, налево, а надесно. А той къде тръгна? Какво? Той отива до туалетната. А, той отива да пика? Да. И се събрали така навънка и майка ми пуши и минава през акъла. Мани, той ако плесне в олиото, ще стане ман. Докъв го казала това? И он я се потлъзнал и като пада в олиото, ма чупи всичко, става в олио, в джванят. Знаеш ли за какво става, брат? И снема ставане. 10 минути. Той не мога да стане. Не мога да стане. Майка вика, мога ви се, не отивайте, чам, ще паднете и вие. И не гошо, какво направим? Ба тия са попикали от смех. Ама никой ли не отива да му никой помага? Никой не отива да му помага. И що? И лапу, пак, що му не помага? Става. Еми не помага, че ще станат. Това са не измива, бе, човек. Е, мани, тия ще падат тия с него. А аз, знаеш кога отивам? Аз отивам една седмица след като това ставало. И майка ми вика, внимавай там да не стъпиш, че има още олио.
Представи си за какво. Кажи, кажи уния неговите. Кажи уния неговите приятели, как са го гледали. Как пада и става и са рекли да се беше изпикал тук. Верно. Той тръгна до туалетната. Ей, Гошо, да беше се изпикал, кажеш, че по-добре ще ще даваме. А той, той през това време се бори да стане, да я се изпика. Давай, разбери, че два часа смех, ама смех, ти казвам. Ама... Е, аз съм бил жив свидетел. Ние имахме кръщ на кръща. Кръчма в къщата. Да. Демек в... В нещо като гараж. Гъл гаража. Да. Той беше направен с дървения, направен масички, телевизорчето. Бе, ни нисък, Сламперия. Сламперия беше и отдолу с камик. Велик. А тавана беше и с тия висящите дето. Сакаш, че си фрагал боята по тех. Не, да, тавана беше с Сламперия, но та най-тънката едно време, защото да, с дъските да деца пресичат през нея. Велик. И гледаме България, Германия, човек. Да. Това световното. Ей, 94-та. Ей, отворени врата, всичко, насъбрал се народ вътре в кръчмата. Е така! Не мога да... Не мога, и глъв върлиш, не мога падне на земя. Да. И вкарваме втория гол. И баща ми като дари това ми победи. Възнава ръката. Разбери, че да се радваш ли, да смееш ли, да плачеш ли, да какво правиш ли, стоп. И два дена после, внимавай, вика за плувове, да не... Да не влизат вътре. Зато ли вика, че плува вече за мен. Велики истории. Ей, заяви тази работа. Чега да те питам друго. Дай по неки други неща, деца ми любопитни. Абе, брат, като ти се обадихме, тази година пак имаме концерт в Арена Армеец. Ще правим 10 години скандал на 24 октомври, билети на 6 април. Yes, baby. И пак се събираме цялата тази банда огромна, брате. Като те поканихме да си музикален продуцент в Арена Армеец, ти какво си помисли? Пусти тия лудили са да правят арената. Ей, знаеш какво си помислих? Как ще изфира реплея? Знаеш какво ми беше кеф. Ей, да. Ти много искаше това реплея. Ей, ти казвам, значи като почне първото парче, да, и се едно виждах края, разбираш. Щом едно време съм научил едно нещо от моя учител по кларинет. Карекин Хукасян се казваше. Той каза така, да ти излезе една фраза, стъпи обувика на първата нота, бе. И оттам, да, всичко ще излезне, тръгне, бе. Да. Така е същата работа. Като ударим интрото на... Аз първо си, вече си... Само като ми се обади, и аз си пуснах реплея. Верно. Да, пуснах си реплея и вече ми беше ясно нататък как се конструират нещата. Това толкова мило, брат. Ти, като я чу първия път тази песен, ние не се познахме. Като си я чу първия път тази песен, имаш някакъв спомен от... Какво си изпитал? Еми... Станах да си танцувам. Помня, че ми се обади тогава. Казвам, станах да си танцувам и се забавлявах през цялото време и веднага та набрах. Да. Смисъл, веднага... Не знаех откъде имах телефон. Абе, не, бехме се запознали тогава. Тогава се бехме запознали. Нека си сме защищали, да, ама никога не сме имали в контакт, да, с тебе. Да, и просто ти звъна. Да, верно. Аз направо ти звъннах, разбираш, и ти казах, брат, тази песен е бах. На, помниш? Беше брутален такова. Да. Тя беше заряд. На два дни. Брутален заряд, човек. Само като излезе за това парче, аз викам, все едно усетих нещо, разбираш, все едно такова, трепна ми всичко. Тогава, като че все едно тогава се роди скандал, брат. Да. И затова, като ме извикахте вие в Арена Армеец да правиме големите неща, да, които и ги направихме. На 6 април беше чудо, брат. Чудо беше. Чудото ми, отслабнах с 7 кила и половина от този концерт. Много скачахме, много викахме. Много викане, много скачане, много свирнене. Направо не мога повярвам, че това сме го преживели заедно. Това ще го разказваме на децата си един. Е, ми ще му разказваме. Няма забрах какво чудо е това да минеш по края арената. Ние репетирахме малко зад арената, там, нали, на, да, на това, на Хари Занов в студиото. И всеки ден минах по края арената и всеки ден гледах големия плакат на скандал на 6 април в арената. И всеки на отиване гледам, отивам на репетиция, на връщане се прибирам вечер и виждам пак, минавам по края арената и виждам пак големия ни плакат и викам, какво ще правим, бе, като го гледаш като здание, да, нали, правим, като, да, гледаш го като здание, като сграда и си викаш, това е огромна сграда, нали, голема сграда, ама си представяш бизнес сграда и по-големи. В един момент си представяш, че вътре е кухо, брат, празно, само за хора. И си викаш, о, не, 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 това е много хора. Това са много хора. А като идем на репетиции, кабеле, чудо, да, такова, мизерия, пепеляк. Много беше, това беше уникално. А сега тази година, брате, 24 октомври, какво ще, според тебе, какво ще направим? Какво ще се случи, бе, брат? Е, тия хора очакват да видят нещо на 24 октомври, нещо дето.
На 6 април сигурно не са видяли. Или да затвърдим това, дето сме направени на 6. Ще видиш. Ти си музикален продуцент. Те ще видят нещо, дето не са виждали наистина. Нямам търпение да направим още много хитове тази година. Пъй да не са хитове, да са песни. Нямам търпение да си кажем още много неща. Аз ти благодаря лично за всичките неща, които си направил за нас, братле. Даже за концерта, за Хайвера тур. Това са много концерти, които бяха ти парен армец. И съм ти много благодарен за това, че ти имаш изобщо в живота ми, че си ми помагал през всичките тия години, братле. Светли, пожелавам. Аз бях при Тото, а при Тото беше при мен. Това беше при Тото, а аз бях Светлин Къслев. Благодарим ви, че гледахте, че пихте, че се смехте, че плакахте, че се излагахме. Последвайте ме. Следвайте при Тото. YouTube, subscribe. Там, това, последвайте ни в Инстаграм, друго какво кажа. Ако искате да ни последвате, изглеждаме така отзад. Ако искате да ни последвате, чакайте. Ако искате да ни последвате, така изглеждаме отзад. И така добре. Нема отзад. Бе. Добре, айде, давай, закривай го това предаване. Най-накрая. Благодаря ви, че гледахте. При Тото днес на гости ми беше Светлин Къслев. Един много обичан от мен човек, който си изкарам изключително приятно всеки път и никога не може да започнем да работим, а само се смееме. Със Светлин Къслев ще ви очакваме заедно с Лъчо, Бате Пешо, групата на Скандал. Аз даже не мога да изборя трен да дадем име на тях. Целият ни екип, целият уормъп, боже ми, не мога да го изброя. На 24 октомври в Арена Армеец. Билетите ги пускаме на 6 април. Запомнете, 6 април пускаме билетите за концерта. Благодарим ви, че ни гледахте. Абонирайте се за мен в YouTube. Е тук в този канал, да не се гоним после да се разправяме. Благодарим ви. Айде!